Добър вечер, какво ще пожелаете на младоженците? Моля, пак повтори. Добър вечер, какво ще пожелаете на младоженците? Младоженци. Светни лампичката. Това ще ме в един такъв... Чакай. Неудобен момент. В който си го мисля, обаче не го изричам. Най-вече да бъдат щастливи. По техния начин. Един е да обича другия, другия да обича същия. И в крайна сметка да се обичат заедно. Деца. Като тебе. На колко годинки си ти? 6,5. На 6,5. След 6 години и половина да имате 11 деца. Кажи нещо. Май. Еба си майката. Ние викаме. Бабо мамата. Какво да кажа? Това е нечувано. Кажи нещо, нечувано нещо. Това вече е чудо да се родят 5 деца. Но ние ги искаме тия 11 деца. Да се родят 11 деца е чудо. Разбира се. 5 момичета, 6 момчета. Защото момчета винаги трябва да преобладават. Тъй като има твърде много момичета и те... Как? Няма значение. Важно да се лю... Чакай. Ти иска... Тя е звезда. Знам, че... Ела, бе, човеко, бе. Ние сме заедно. В момента правим шоу. Трябва да се обичат. Да бъдат щастливи. И никога да не се разделят, защото това е един пагумен момент в историята на човечеството. Просто да се поддържат във всеки трудните моменти идват. Какво ще пожелаете на младоженците? Въпреки всичко, това, което искам... Е бъдещият губернатор на щатът Мериленд, Кауста. Въпреки всичко, това, което искаме да пожелаем на младоженците, да бъдат толкова щастливи, толкова здрави и весели. Нали, до сега... Как се казваш ти? Ти беше Диана, нали? Диана. А коя беше ти? Коя беше ти? Кажи на микрофон. Веселина. Веселина. Какво е това име Веселина? Знаеш колко Веселини има? Ти много имаш да пробиваш, докато стигнеш до някакво изобщо слава. Измислиш нещо ненормално. Такова ми е името. Веселина. Дай микрофона на губернатора. На губернатора. Канчо. We want a speech. We want Веселина ще го върши. Искаме да пожелаем на младоженците на добър час и добра стига, да са винаги толкова влюбени един в друг, колкото са сега. Най-веселите моменти от досегашния им живот да са най-обикновените в живота им за напред. И просто това е. Ел. Аз и Веселин, здравей! Не съм Веселин. Веселина казах аз, няма значение. Да. Бих искал да пожелая на младото семейство всеки километър на Въртян да бъде един невероятен миг щастие в техния живот. И да... Господин Борчев е много зле. Господин Борчев... Давай напред. Да се фака! Господин Борчев